Здравейте! Урок номер 2. В него ще се запознаем как в артикул менеджера се отваря нов артикул, записване и регистрация на нов артикул. Ще се запознаем с нивата и ще отворим един артикул. И така, от система Ubisoft артикул менеджера, както казах в предния урок, може да бъде стартиран с тази иконка или от операции управление на артикул. Вашия код и ID номер, в случая съм аз, след малко ще се променя. И съм в работната таблица на артикул менеджера. Миналия урок обясних тези колонки за какво вършат работа. Те се съпровождат със всеки един артикул до края на неговото движение. И така разгледаме нивата първо, които ще минем, и в следващия момент ще отворим един артикул или ще го регистрираме. След тъмните или черните колонки, аз ще се придвижа надясно, в работната таблица, както и в базата на артикул менеджера, тя е месечна, започват автоматично да се водят едни записи. 3 колонки за всеки запис. Ето регистрация или ниво 1, в скоби е нивото. Ниво 1 е регистрация на нов артикул. Съдържа 3 параметра. Всъщност, всяко едно от нивата съдържа 3 параметра, тъй като основните данни на артикула се намират в първите 12 на колонки. Тук на нас не е необходимо да се повтаряме кой е артикула, кой е номер и така нататък и така нататък, а просто трябва да допълним само тази информация, която е необходима. В случая, количество 2, ето даже ще взема втория пример специално, количество 2, който е по поръчка, е регистриран като количество 2 на 27.7.12 година от номер 1 материално отговорно лице. Това съм аз. Друго не ми е необходимо тук. Той е преминал през ниво 1. Да видим горното. Регистрация. Вижте, ниво 1. Това означава, че този артикул както се е регистриран, така и не се е движил изобщо. Той на 27.7 е бил регистриран като ниво 1 и повече движение няма. Значи, при преминаването от едно ниво към друго ниво, системата автоматично регистрира кой го е извършил това и респективно разпечатва документ за тази регистрация, като материално електронен документ, който разбира се може да има и принтонен вид, физически вид. И съответно какво количество е преминало от още рано, какво количество е преминало от едното ниво към другото ниво. За случай имаме само регистрация. Аз съм специално оставил един артикул само регистрация, за да видите, че нататък в следващите нива той следи няма. Това е достатъчно, за да ние знаем на какво ниво, образно казано, реално се намира определен артикул в производството. Така, втория артикул се намира на ниво 3. Нека да разгледаме ниво 2. Ниво 2 е искане на материали. Искане на материали, това е изтегляне на материалите, които са необходими за този артикул, в случая основни материали само, тъй като са разбрахме с филма Лутер, това е логично, в колано да се теглят само кожите, подлепващите и платовете, ако такива има, като основни материали и да стоят в буферен склад колано, а спомагателните материали от типа на копчета, ципове и други да се изтеглят от склада материали вече на ниво разходна норма, малко по-късно, на последващото ниво. И така второто е искане на материали. Тук се вижда, че от две регистрирани на 27 в същия ден, същия човек, той може да бъде различен, е искал материали за производството на тези 250 номера от този артикул. Третото ниво е кройка. Това е кроячно, когато се скрои и премине от ниво 2 към ниво 3, кройка, на 25.9, чак след 2 месеца. Тук номера на документа не е толкова интересен, защото ние винаги можем да намерим кога се е случило това, а номера на документа на точно този артикул винаги е, говорим за 50-ките, винаги е този. Независимо, че кройката е на 25.9, номера на документа, който носи тази информация, е винаги с началото на регистрацията му. И именно в юли месец. Така че там ще го търсим. По тази причина този номер върви до самия край, до склад готова продукция. И така кройката е станала на 25.9, е била извършена и е регистрирана от материално отговорно лице 1, в случая аз. Оттам нататък следи за този артикул няма, което означава, че той е на ниво скроен. Четвъртото е преработка.
по-късно ще уточним какво е това. Петото е изработване. Това е вече шивашки участък. Виждате, че долните артикули са в ниво 4 и 5 са преминали, съответно на 25. Аз тогава съм имал демонстрация също явно в една и съща дата, но тези дати реално могат да бъдат различни. Не е нужно да бъде една и съща дата. Датата се взима от календара на системата, така че той зависи и оператора, който е влезнал, за да прехвърля артикула от едно ниво към друго ниво. Това е най-удобният вариант, защото много бързо става прехвърлянето на такова множество артикули. В случая аз имам 4, но те могат да бъдат хиляди, защото както сме разбити тук на размерчета, тази база може да бъде много дълбока. И за да бързо намерим нещата, аз ще се върна малко по-късно, тук съм сложил един филтър, който вади само определени артикули, само определени нива, което е удобно за работещите оператори да си извличат от тая база само това, което тя ги интересува и респективно да работят върху него. И така, изработване. Изработване, това е самия шивашки участък, където се изработва изделието. Края на шивашкия участък, ОТК-то, ако има такъв, или бригадира, ако то е ОТК и завършваш отговорността, прехвърля от ниво 5 към ниво 6 артикула. В следващия момент идва комплектацията. Значи комплектацията между ниво 6, след ниво 6 и преди ниво 7 се извършва така наречената разходна норма, която може да бъде уникална. Ние ще спрем специален урок ще има на тази тема. Може да бъде уникална, може да бъде взета от друг номер, от същото изделие със същата кожа, или дори от друго изделие със същата кожа, или от друго изделие не със същата кожа, но това е малко по-сложно. Тук става окомплектацията на изделието напълно и към разходната норма се прибавят аксесуарите, включително до закачалка, найлон, ако има стикери и така нататък. Сега, това е, ако забелязвате, ниво 7. Значи, те са именувани в скоби, показват кой номер ниво е, защото не ми е удобно тук да пиша комплектация, много дълга колонка става. Това е ОТК ниво 6. Ниво 7, след ниво 7 има едно междинно ниво 8, което практически е редно да бъде прехвърлено. Системата предлага от ниво 7 комплектация, там където вече разходната норма е в движение, да се прескочи в склад готова продукция. В случай това не е направено тук, тези неща са празни, тъй като тези две изделия се намират на ниво 6 и ниво 7, а именно в края на производството. Брак само в случая минава се ръчно в брак и системата автоматически маха този запис от базата, работната таблица, а в базата маркира на този месец червено, че това е бракувано, но тогава имам запис. Кой го е точно бракувал? Бракувал ли е всичките една или две бройки от записът в артикул менеджера и на коя дата се е случило това. Така че в края на месеца можем да видим и кои са били бракуваните изделия. И предпоследното ниво е склад готова продукция. Нормално от комплектация системата предлага от 7 да се прескочи 8 и да се иди в склад готова продукция, където свършва движението на артикула в артикул менеджера и го поема склад готова продукция и практически Бисофта оттам нататък е много добре развит за работа с клиенти, с бестселери и така нататък. Това не е тема на тези уроци. Ние ще свършим в склад готова продукция, след като артикулът бъде регистриран там. След което, както и в брака, този запис от работната таблица се прехвърля в месечната ведомост като зелен, от представа зелен, ще го покажем това, и излиза от работната таблица, тъй като той не е интересен вече тук. Тук са само тези артикули от 1 до 6-7, които са в движение, тъй като това е работна таблица. Ако някой от тези записи е евентуално сгрешена по някаква причина при прехода си, дублирано изделие имаме или нещо друго, имаме възможност да преминем и в ниво 0 анулиране, което също с червено се отбелязва и преминава в ведомост, месечната ведомост за движение артикули. Благодаря за вниманието. Това е